Уважаеми приятели, изпращаме 2020 година. Една година, която беше доста трудна. Трудна за всички нас, за възрастните, за младите, за нашите деца. Една година изпълнена с трудности, с повратности, породени от един невидим враг. Но на прага на новата 2021 година си пожелаваме и ви пожелавам една. Много по-спокойна 2021 година, много по-здравословна и всичките тези проблеми да останат зад гърба ни. Поклон пред всички, които се бореха през тази година, лекари, учители и всички останали, за да преборим този невидим враг. И още веднъж си пожелаваме една спокойна, здравословна и успешна година за всички нас. През следващата година да има много щастливи мигове. Много здраве и една успешна 2021 година. Скъпи съграждани, изпращаме една тежка и необичайна година. Година, изпълнена с много предизвикателства. За всеки един от нас 2020 година бе трудна в здравословен, финансов или емоционален план. Затова в навечерието на новата 2021 година бих искал да ви пожелая, много сили да преодолеем трудностите, много вяра и надежда да се справим с проблемите, които стоят пред нас. Повече здраве, защото без него нищо друго няма значение. Нека си пожелаем новата година да ни докара едно ново начало. Да започнем отново да се радваме на нормалните неща в живота, от които бяхме лишени през последните месеци. Да се срещаме, да общуваме пълноценно, да пътуваме. Бъдете здрави! И се радвайте на благоденствие през следващата 2021 година. Измина една изпълнена с много трудности година. Пожелавам ви следващата 2021 година да бъде изпълнена най-вече с здраве и с много успехи на вас и на вашите семейства.